Ретроградното движение на Плутон е един от най-дълбоките и значими процеси в астрологията. За разлика от по-бързите планети, които влияят на ежедневието, Плутон работи на ниво душа, подсъзнание и кармична памет. Това не е период на външни сътресения, а на вътрешни процеси, често невидими за околните, но изключително силни за самия човек. Плутон е ретрограден от 6 май до 16 октомври, около половината от времето си всяка година, което означава, че това състояние е естествена част от неговия цикъл. Плутон е планетата на трансформацията, разрушението и прераждането, контрола и властта, дълбоките страхове, сянката в човека. Неговата енергия е крайна, той не прави малки промени. Той разрушава старото, за да създаде новото. Когато Плутон преминава през Водолей, трансформацията засяга обществото и социалните структури, технологиите и дигиталния свят. Свободата срещу контрола, колективното съзнание, групите и общностите. Това е енергия на бъдещето, но и на разрушаване на остарели системи. Когато Плутон е ретрограден, енергията се обръща навътре, външните събития намаляват, вътрешните процеси се засилват. И това е време за преоценка, връщане към миналото, осъзнаване на грешки, дълбока вътрешна работа със себе си. Ретроградният Плутон може да се появи като внезапни силни емоции, да се прояви гняв, ревност, страх, желание за контрол, страх от загуба, повтарящи се житейски сценарии. Тези състояния не са проблем, те са сигнал и те показват къде има неосъзната енергия. Една от най-важните теми на Плутон е сянката. Това включва потиснати желания, неизразени емоции, части от нас, които не приемаме. Ретроградният период ни кара да се срещнем с тях. Най-силните моменти през 2026 година са от 2 и 10 май, обръщане в ретроградното му движение, защото е от бавните планети и тяхното обръщане, стационарното стоене е бавен процес, почти една седмица. Така че със сигурност сте го усетили, защо всичко спира, защо всичко пак се връща назад като емоция, защо не се получава това, което вие сте искали да се случи. От 11 до 20 октомври тогава ще е стационарен и ще започне и директното си движение. Тогава енергията е концентрирана, процесите се усещат по-интензивно, възможни са вътрешни кризи или прозрения. Плутон е свързан и с дълбоката памет, лична и родова. И в този период може да се активират семейни модели, повтарящи се съдби, нерешени конфликти от миналото. Ретроградният Плутон не разрушава живота ни, запомнете. Той разрушава илюзиите, зависимостите, фалшивата идентичност. Това е период на вътрешно прераждане. Не винаги е лек, не винаги удобен за нас, но изключително ценен. Истинската сила не е да контролираш другите, а да преминеш през собствената си тъмнина и да останеш цял.